Чувства, ПРАТЕНИЦИ НА САТАНА ДЕЙВИД УИЛКРИСЪН, 1 ЯНУАРИ 1982 ГОДИНА Толкова съм радостен, че чувствата ми нямат значение. Още повече съм благодарен, че те не засягат спасението ми или взаимоотношенията ми с Господ. Отдавна да се бях предал, ако се оставях на чувствата си. Чувствата са ме обезкорожавали много пъти. Опитвали се да ме измамят, опитвали се да ме ограбят от мира и радостта ми в Христос, и са ме тромозили, обвинявали за всяко възможно нещо. Научил съм се да приемам всички объркани чувства като пратеници на Сатана, вместо да се хвърлям в страх и отчаяние. Може да ходя с духа, да чета Библията и да се моля и да обичам Господ с цялото си сърце. Изведнъж, неочаквано, аз съм отхванат от тревожни чувства, които нахлуват в съзнанието ми. Не съм направил нищо, поради което да заслужавам тези зди пратеници на Сатана. Изглежда злите началства и власт на Ада са избрали да ме ударят с негативни и нежелани чувства, когато най-малко го очаквам. Често поемам тези умствени удари веднага след някоя велика духовна победа или откровение. Когато врагът на хуе като потоп, опитващ се да ме отдави в депресиращи чувства и негативни мисли, имам склонност да се самообвинявам. Казвам на сърцето си, защо съм отхвърлен от душо моя? Защо внезапно съм разтревожен в духа? Защо съм толкова неспокоен и раздразнителен, когато не искам да бъда такъв? Какво зло направих, че да заслужа тези негативни депресиращи чувства? О Боже, защо се чувствам така? Скъпи слушателю, някога изпитвал ли си подобен феномен в живота си, когато мира и щастието внезапно са разстроени, а ти изведнъж си изхвърлен в самата яма на отчаянието? Молил ли си се някога, о Боже, защо се чувствам така? Защо имам такъв тежък, страшен, тъжен облак над главата си? Какво стана? Аз ли го довляках над главата си чрез нещо, което направих? Не ме интересува колко си свят или колко много вяра или откровения за истината имаш. Това унизително преживяване на изпадане в сухо и депресиращо време на объркване идва върху всички Божии деца. Когато те удари, всичко за момент изглежда изкривено. Необяснимото раздразнение е първият знак за този удар на сатана. Колкото и да го мразите, ще се окажете раздразнителен, отхвърляш близките си, колегите си, вероятно повишаваш тон на съпруга, съпруга или децата си. След това може да почувстваш осъждение, може да се почувстваш грешен и незрел. Вероятно накрая ще направиш това, което правя аз. Ще си помислиш, как може да се чувствам толкова жалък, толкова слаб, толкова незрел, как си запалих толкова бързо. Какво ми става? Какво ме накара да реагирам толкова нехристиянски? Ако им позволите да го направят, чувствата имат начин да пресушат верата ви в Господ и във вас. Чувствата ви, ако ги оставите непроверени и им позволите да тъпчат грубо духа ви, могат да ви хвърлят в унизително отчаяние и страх. А в страхът има наказание. Когато чувствата ви управляват, ще ви излъжат като самия дявол. Ще вложат у вас страх от рак, страх от смърт, страх от загуба на любим човек и цял свят от други непреодолими страхове, те са като тъмни, щупени очила, които изкривяват всичко. Вероятно вчера сте имали чудесни мисли за Божията сила и любов. Вярата ви беше жива с надежда, окоръжавахте другите, чувствахте се духовно силни, откровение развълнува душата ви. Но днес, само няколко часа по-късно, картината се е променила. Може би облака беше там, когато се събуди. Може би проползя на тебе по средата на деня. Без предупреждение, без никаква видима причина, вече мислиш и чувстваш нещо съвсем различно. Ако трябва да бъда съвсем честен, чувстваш се гадно, съсипан си, чувстваш се странно, объркано, чувстваш се безпомощен, чувстваш се като че ли не си научил нещо, като че все още си купчен от грешки, чувстваш се недостоен, като че губиш време, чувстваш се, че не обичаш, обесърчен, чувстваш се криво изоставен, я че се чувстваш толкова безпомощен и тъжен. Чувстваш се обезкуражен, защото все още си жертва на детинско цупене. Мислиш ти, че вече си научил как да се справиш с подобни кризи, но сега разбираш, че има още много да учиш за себе си. Много е лесно да подхвърляш теология и прости формули да казваш на хората. Не трябва да се чувстваш така, къде ти е вярата. Бог иска да живееш победата му и постоянна радост. Не трябва да се жертва на чувствата на отчаяние и депресия. Моят отговор на това е следния. Няма нито едно Божие дете на тази земя, което понякога да ни живява лош период от необясними чувства на празнота, объркване и страх. И колкото по-дълго някой ходи с Бог, колкото по-дълбоко навлиза в него, толкова по-склонен е да бъде отдарен от сатана с такива адски оръжия. Не се отчаявайте или ужасявайте, ако изживявате подобен период в този момент. Бог се опитва да ви научи някои важни уроци относно чувствата и това как се справите с тях. Първи урок Моите негативни, тъжни, депресиращи чувства не дойдоха от Бог, така че аз не трябва да се разправям с тях. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себе владени, второ Тимотей 1.7. Аз мога да отхвърля всяко негативно чувство, защото знам, че никой от тях не е от Бог. Чувствата, които карат няколко да се страхува, не са изпратени от небето. Те са пратеници от дъното на Ада. Те трябва да бъдат отхвърлени и вързвани чрез силата на молитвата и вярата. Помислете, Бог ни каза, аз не ти дадох тези чувства на страх и съмнение. Аз ти дадох дух на любов, сила и власт. Той ни призовава да отхвърлим тези нежелани мисли и да ги заведем в роство и покорство на самия Него. Нека не си помислиме да позволим на чувствата си да ни управляват. Да не сме посмели да им позволим да задържат у нас и да произведат корени на горчевина и съмнения. Трябва да си изправим също тях в името на Господ Христос и да ги изпъдим. Заповядано ни е да направим така понеже се помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога и преняваме всеки разум да се покорява на Христа. 2 Коринтени 10.5 Всяко чувство на отчаяние е плод на сатанинското семе на подозрението. Това е същата стара змия, отново в действие, опитвайки се да ни накара да поставим под въпрос Божията вярност. Това е сатана. Посаждаш в умовете ни с мисли за това, че сме изоставени или пренебрегнати от Бог. Дявола иска Божиите деца да считат себе си за духовни сираци, оставени на техните начини и знания. Това е ловко, хитро и много опасно, защото е родено в лъжа. Лъжата е следната. Бог е степ до едно време. След това се оставя на себе си. Той отговаря на някои молитви, но не на всички. Той те избавя от някои изкушения, но не от всички. Той разкрива себе си само, за да се скрие след това. Лъжи. Всичко това са лъжи и със семена на негативните чувства не случайно Бог ни се повядва да воюваме срещу тях. Втори урок. Бог може да накара тези пратеници на Сатана, тези негативни чувства да го хвалят. Наистина, човешката ярост ще се обърне в глава на тебе. С остатък от яростта ще се опашиш. Псалм 76.10 Негативните чувства, обърнали се в хлава, са украшения за нашия Господ и Спасител. Да, Бог може да ни покаже цялата греховност и зло, които все още се тият в сърцата ни, като позволи на Сатана да удари съзнанието ни с тези пратеници. Безусловно, негативните мисли не произлизат от Бог, но могат да бъдат позволени от Бог. Подобно позволение беше дадено в случая на Йов. Случи ми се наскоро. Беше втората вечер от кампанията ми в град. Огромната зала беше почти три четвърти празна. Събранието не привличаше нови хора. Към 7.30 хвърлих погледа към тълпата и зад завесата. Всички тези празни места след толкова много месеци от претъпкани зали. До този момент духа ми беше пламно. Посланието за онази вечер гореше в сърцето ми. Бях се молил старателно за службата, но внезапно лицето ми посърна и потоп от негативни мисли за духа ми. Минеха ми мисли за яд, разочарование и объркване. Мислих си, че екипът за тази кампания е виновен и не е планирал добре. Мислех си за телевизионните евангелизатори, които бяха събрали голяма тълпа в същата зала месец преди моята кампания. Избягах при автобуса си и паднах на колене, плачещ и ужасен. Не знаех, че има толкова много духовен буквок у мен. Мислех, че съм постигнал победата на цифрите, тълпите и амбициите. Но, о какво отвратително чувство изпитах тогава. Дори ми минаха мисли да прекратя кампанията извиках, о Господи, не мога да се върна в тази зала, не мога да проповядвам, докато не се разправиш с мен. Очисти ме. Разбирам защо позволяваш това. Ти знаеше, че това все още живее в мен. Ти го изкара на показ. Ти го откопай и ме накара да го видя. Бог ме освободи. Всяка негативна мисъл беше вързана с властта на Христовото име и аз се качих на сцената с плам и мир и победа. Бог ме беше смирил, като позволи на пратениците на Сатана да изкарат тези горди чувства от мен, така че да бъдат изложени и отхвърлени. Самото нещо, с което Сатана се опитва да ме нарани, се обърна в благословение. Гневът на Сатана се превърна в хваление към Бог. Излязах от тази победа, носещ украшението на крутостта и радостта. Хвалете святото му име. Когато усетите, че врага на душата ви изпомпва негативните чувства в ума ви, Оставете го да си свършат работата преди да ги изгоните. Нека тези чувства ти открият колко си слаб, колко си зависим от неговата благодат, любов и милост. Нека тези тъжни, объркващи чувства ти покажат колко е зло сърцето и колко е необходима неговата сила. Всеки ден, всеки час. Нека разкрият всяко парченце гордост от теб, егоизъм, амбиция, тайн грех, поход и те да те принезят толкова ниско, че никога повече да не смееш да се похвалиш колко духовен и незрял си. Един тъжен, депресираш ден от негативни чувства може да изкара всеки християнин с фалшива идея за себе правеност. Бог позволява позор, за да прокара път за славата си. Изповядай провала си, след което изпъди чувствата, които са те го открили, придавайки всичките си мисли на неговите грижи. Когато чувствата те накарат да скребиш и да страдаш, може да бъдеш сигурен, че Господ се опитва да те научи на покорство и на пълно доверие в себе си. Знам, че съм се научил да си почивам в него, когато съм погълнат от негативни и нежелателни чувства. Ако и да бъдеш син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Еврей 5.8 Трети урок. Трябва да намерим утеха, знаеки, че нашият Господ чувства онова, което чувстваме ние и не разбира напълно. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичкото изкушен като нас, но пак е без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Еврей 4, 15, 16. За мен е голяма отеха да знам, че моят Спасител разбира чувствата ми. Той знае точно какво изпитвам всяко чувство, той наистина го разбира. И никога не ме обвинява, че преминавам през подобни атаки от врага. Вместо това, той ми каза да продължа да не се страхувам. Той ми дава да разбира, че е запознат с този вид борба. След което ми предлага величествено заседание при трона си, с обещание за милост и благодат, когато се нуждае. Без значение дали моите негативни мисли са в резултат на физическа или духовна битка, нашият Господ ми предлага отеха и помощ, когато най-много се нуждае от тях. Какво има предвид нашия Господ с това? Той окоръжава всичките си скъпи деца да спрат да се страхуват, когато са под въздействието на негативни мисли. Спри да се обвиняваш за провалите и си. Грехът може да е причина за отчаяние и страх, но не винаги. Така че не си лягайте, приемайки това. Не отивайте в леглото преди да сте се затворили в него, да сте стигнали до трона му смело и да сте заявили милостта и помощта му. Той толкова ясно обещал. Искайте милост, опрощение, благост, за да изпъдите всички негативни мисли. Това е формулата на Христос, не е моята. Изискай победата, използвай властта на името му. Отеди при него с вяра, да приемеш отпрошката и обещанията. След това приведи бурите си до състояние на почивка. Нека Бог разсее негативните чувства с неговото темпо. Като устоя, получи обещаното. Еврей 6.15 Вечер може да влезе в плач да пренощува, а на сутринта иде радост. Псалм 35 Можеш да отидеш да спиш с тази молитва на О Господи, отхвърлим тези негативни чувства. Отричам ги. Не знам откъде дойдоха, нито пък как дойдоха, но аз ги предавам всичките на теб. Дай ми ново обещание, примахни всеки страх. Амин. Понеже в това дето и сам той пострада като изкушен, може и на изкушаваните да помага. Евреи 2, 18 Втора част. Доказателство за Божието любов и защита. Първо. Когато изглежда, че реда и законността се сгромолясват, християните не трябва да бягат и да се крият, защото нашият Бог е близо и наблюдава всяко движение. Доказателството. Как думате на душата ми? Бягай в гората ваша като птица. Понеже ето, нечестивите запъват въка. Приготвят стрелите си, за да устралят в тъмното уния, които са с право сърце. Защото основанията се разориха, а праведният що е извършил? Господ е в светия си храм, чието престол е на небето. Очите му гледат, клепачите му изпитват човешките чеда. Господ изпитва праведния, а душата му мрази нечестивия и онзи, който обича насилие. Над нечестивите ще направи припки. Огън и сяра и гореща вятър ще бъдат съдържанието на чашата им. Защото праведният Бог обича правдата. Праведният човек ще гледа лицето му. Псалм 11, 1, 7. Второ. Няма значение колко насилие и престъпления ни заобикалят. Бог обеща да пази възлюбените си от всеки зъл човек. Доказателството. Ти, Господи, ще ги закриеш. Ще пазиш всеки от тях от това поколение до века. При все, че нечестивите ходят свободно от всяка страна, понеже нечестието се въздига между човешките синове. Псалм 12, 7, 8. Трето. Дори и ако целият свят около нас започне да се срутва, всяка нация или човек, които вярват в Бог, ще устоят. Не трябва да се страхуваме дори от земетресения. Доказателството. Едни споменават колесници, а други и коне, но ние ще споменем името на Господа нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Псалм 27.8. Четвърто. Наближаващата рецесия не трябва да стряска или да притеснява истинският вярваш, защото Бог е обещал да се покрижи за него. Доказателството. Наистина, никога няма да се поклати. Праведният е вечен паметник. От лош слух не ще се бои. Сърцето му е непоколебимо, понеже уплувава на Господа. Отвърдено е сърцето му. Той не ще се бои. До тогас, докато води повелението на неприятелите си. Разпръсна, даде на сиромасите, Правдата му трае до века. Рогът му ще се издигне на почет. Нечестивият ще види това и ще се наскърби. Ще проскърца с зъби и ще се стопи. Желанието на нечестивите ще погине. Псалм 112, 6, 10 5. Вярващият човек няма да избегне всички страдания, но Бог е обещал да го спаси накрая. Доказателството Много са неволите на праведния, но Господ го избави от всички тях. Той пази всичките му кости ни едно от тях не се струшава. Псалм 34, 19, 20 Кой може да устои пред негодованието му и кой може да застане като пламне гневът му? Когато и му се излива като огън, скалите се разпадат пред него. Господ е благ, крепост е в ден на безсвие и познава оповладващите на него. Но с потопно наводнение ще направи пълно разорение на мястото на Ниневия и ще прогони враговете си в тъмнината. Наум 1.6.8 Ако падне, не ще се повали, защото Господ подпира ръката му. Псалм 37.24 6. Бог ясно е обещал да избави всеки, който му вярва и който призовава името му. Доказателството. Безполезно е за вас да ставате рано, да лягате толкова скъсно и да едете хляба на труда, тъй като и в сън Господ дава на възлюбения си. Псалм 127.2 Млад бях, ето устарях, но не съм видял праведният оставен, нито потомството му да проси хляб. Псалм 37.25 Бойте се от Господа вие, Негови свети, и защото за боящите се от Него няма оскъдност. Лъвчетата тръпят нужда от глад, но ние, които тръпят Господа, няма да бъдат в оскъдност за никое добро. Псалм 34, 9-10 Господ знае дните на непорочните, и тяхното наследство ще бъде до века. Те няма да се посрамят в лоши времена. В дни на глад ще бъдат сити. Псалм 37, 18-19 Затова така говори Господ Иова. Ето моите слуги ще едат, а вие ще гладувате. Ето моите слуги ще пият, а вие ще жадувате. Ето моите слуги ще се радват, а вие ще се срамувате. Ето моите слуги ще пеят от сърдечна радост, а вие ще пещите от сърдечна Бог. И ще лелекете от съкрушаване на духа. Исаия 65, 13, 14